Сутрин не можех да се събудя, а вечер не можех да заспя. Тялото ми беше будно, но аз изключен. Реших да записвам как се чувствам всеки ден. Ден 1 тежест, апатия, никакъв фокус. Ден 7 малко повече енергия, но още сънлив. Ден 14 започнах щитовита от Билкова лечебница. Не очаквах чудо, но след няколко дни нещо се промени. Кожата ми не беше суха, студът изчезна, а мозъкът най-сетне заработи като преди. Йод, селен, ашваганда, цинк и елтирозин, комбинация, която върна енергията ми там, където беше изгубена. Сега отварям дневника и виждам думата нормално. Не перфектно, не чудо, просто нормално. А това за мен е най-голямата промяна и награда. Ако усещаш, че си изгубил ритъма си, върни го. Щитовита от Билкова лечебница. Естествената подкрепа, която помага тялото ти да си спомни какво е баланс. Започни своя дневник на енергията днес, като последваш линка в описанието.